е една от изявените вокални групи на Варна. Децата, които участват в нея, са носители на много награди от национални и международни конкурси. Изявяват се както в група, така и индивидуално, но основното е това, че докато се учат да пеят, те се забавляват. Нека ги подкрепим с аплодисменти! Подарява ще